Добър вечер! Със слънце, дъжд и вятър изпратихме зимата. На целия Балкански полуостров беше доста топло. В останалата част от континента е по-студено от обичайното. И у нас утре остава топло. През нощта в Югоизточна България ще вали дъжд. В останалите места облачността ще намалее. Температурите ще са между 1 и 6 градуса. През деня отново ще е топло, ще бъде и слънчево. Само над югоизточните части отново ще има облаци и там е възможно да вали. Вятърът вече ще бъде слаб. И в планините ще бъде слънчево с повече облаци в Родопите и Странджа. По високите части вятърът ще е досилен от запад-югозапад. На Балканите също ще бъде слънчево, в следобедните часове ще започне ново увеличение на облачността и в северозападните части ще завали дъжд. Температурите ще са близки и до обичайните за сезона. Над по-голямата част от континента ще бъде облачно. На много места в Северна и Източна Европа ще вали сняг. По-значителни ще са валежите над Европейска Русия. Сняг ще вали също на Британските острови, Белгия и Холандия. Във Франция, Южна Германия и Украина валежите ще са от дъжд и сняг. В Италия остава дъждовно на места с значителни количества. На Пиренейския полуостров вече няма да вали и слънцето ще се покаже. У нас в четвъртък ще бъде топло, но облачността ще се увеличи. На много места ще завали дъжд. През нощта валежите ще са интензивни, а от запад ще нахлува и студен въздух. В планинските места не е изключен сняг. В петък валежите ще спрат и облачността ще намалее. Ще остане обаче ветровито. В събота вече вятърът ще отслабне и слънцето ще бъде повече. Това беше прогнозата за времето. Желая ви спокойна вечер!